Отивам да запаля колата и виждам и това. И това петно. Сега ще чуете звука на хидравлика. Той не може да е добре. Най-бързия начин при ТОЦ. Едно от гадните неща на старите коли, че постоянно трябва поправка. Е, това е. Няма това да се направи. Не е постоянно, защото аз идвам веднъж в годината. Реално, но си трябва и заминават някакво. Станал съм по ценоразписа и треперя. Не знам какво ще стане, но мисля, че точно и тук са нашите неща. Ремат разни уплътнения, може би помпа под за климатика. Пет дена по-късно, откакто започна проектът с колата, вече очаквам всеки момент да ми се обадят, да ми кажат дали колата ще стане днес. Защото ми предстои пътуване. Обадихме се на такси, чакам го да ме закара. Вече това е на следващия ден. Вчера изпуснахме, не може да стане колата, някакви проблеми. Сега ще видя господин Тоци да реши, иска да ги обясни. Добре, добре. Стана грешка, ама оставиха и тук на пътя. Сега трябва да мина от и тук да си я взема колата. Добре, че и България, ако че ни е много бизнес. Да кажа тук на пикра, т.е. Много смешно, вълнувам се като малко дете, че ще го вземам. А това е старата кола, 25 години. Но така е. Като се грижи човек за нещата си, се развива чувство към тях. А вече като напечатаме, видаме достатъчно. Ще вземем какво трябва. Сега пича дед ме вози таксито. Не разправя, той пък бил фен на баварки. Викам много хубаво, синковеца ги прасна и потруши. И тъй баварка по-нататък, сега би трябвало да имам климатик, 150 коня, като пусна климатика ще остават по 130. Продължаваме ви Power бензин, че да горим, рейсинг. За газова уредба ви камайри, няма да ни я развалям. Ето го голфчето. Добре, сега ще видим Тоцито, какво ще кай. Тоци на камера. Майстор. Това е цялото видео и затова и само един кадър ти давам. Толкова проблем. Въпросът е, че сега заминаваме към морето. Вече пътуваме по Тракия и ми е много интересно дали колата ще прегреят. Има този проблем с хорението в Германия. За сега ми държи 90-110 градуса и си викам, всички тия пари остава и ти да се случи. Вече ще участва, че означава основен ремонт на двигателя, което е още по-малко. Но на една трета от пътя сме аз имам доверие в колата, че ако се менажира, ще стане. Първа спирка, але стериотия ми я кажа. На басейна на морето. А на вълните ще ходим? Не искаш, само на басейна. Защото да блъсна една вълна. А на морето ни ли намериш още един шанс? Окей. Този път сложиш малко две Power Racing, че върви по-добре колата и фанах една голяма зависимост. В принцип температурата стои на 90, обаче сега по климатика ми отива повече към 100. Не го минава, но фанах как менажирам
така малко повече от две Power Racing. Момчето му беше много смешно. Как си такова? Дача, нали? На голф е момента му служи ли две Power Racing. Добре, той те прави. Все едно от този човек. На кълня. Тъпия голф, който прави. Нали?